Ти искаш да учиш тази ли нома, освен добре само. Най-новата бъде сен на ден, ще си го. И ей, милео, яко! Ах, ще се брави! Па се брави! Не гърлиш! Не ми навете ли? Ти ба се се брави! Че е за добро, ще ме да спем заедно и каме ми описано. Ти си добро, имам те до мен и болиш. Че знам, че ти си мочиш, те до мен как болиш. Па за мен ще се броиш. Чест анда. Единствено най-милев! Игале! Емиля и Денис Тофиков. Почувах мир Денис Тофиков. Хало! Какво правиш ти? Ще... Какво правиш? Кай сме да свеш? Мисля не вижу я. Нима, не е! Не мога да спра. Искаш малко да погледя. Я гледа какво става тук. Жива. Здрава. Кимуста сила. Случай, приключи. Ай, че е малко шоу. За единствено. Единствено, единствено, сега да ти дам, ти не разбра, но ще опиташ. Зали не умере, единствено, единствено, сега да ти дам, ти не разбра, но ще опиташ. На вече я вече те, на днеса вече песен отлична. Не всеки ден питаш, ти какво е сницаш. Я съм скуче и ми казваш, е случи е приключен. Че е ти досаждам, колко пъти на теб ти се обаждам. За мен и все ти се, когато късна е. Питам се. Що се няма се питава за него? Той си разпитвала за него. А, казах ли ти? Бой, че я не издърша. Късна е. Единствено, единствено, за тебе, единствено, за тебе чакаш. Без тебе как да живея, не разбрали, не умеря. Единствено, единствено, за тебе шалък. Единствено, за тебе се надявах. Обичах те меса вече без различие. Приятелство. Много се видим, да. Содико! Левец! Ешъп! Чух, че за мен всеки ден питаш. И какво е свитваш? Извинно скуче, не ми казваш, е, случи не приключе. Че ти да сажа, колко пъти на теб ти се обаждал. Не разбирал, не ми се ти се, като късно е. Ты что?
Я сумираю, Виталий Бетов, Виталий Брахта, Ночи укажи, обрцелие свет, Слово со стеме, Ты не юнок, Что увесь, Вот рот, скъпи читатели, чао мене и гледайте на другия път, пак по същото време. И много чувки. Как си на мене спиш? И на мен звъдиш?